E bate dentro, vai. Ah, na polícia, essa raiva dele. Ти дома ки си сам. Аха, я от ме тепаш. Аха. Аха. Ке видиш. Се сам ке се разбава. Се сам. Ти гора, я си им да изпана и ти ке се скайпа дома. Не, така, дома ке. Ти ме па топ. Не слуша, се закарва да тъна, че умира, а он ке е дома. Я тук. Тук ке обръзва там до кучето. Та е таков лош. Аха. Achou? Tá calhando, Alex.